На 200 км източно от Иберийския полуостров в Средиземно море се намират Балеарите, испански архипелаг, който се състои от 3 по-големи и 2 по-малки обитавани острова, както и от 146 пусти островчета. Общата им площ е почти 5000 квадратни километра, Майорка, най-големият остров, се разпростира на 3600 квадратни километра. И друг път в предаването е ставало дума за по-малкия Менорка. Там, според някои кулинарни историци, е измислена майонезата. Но не за нея ще си говорим днес, а за друг специалитет, който се прави от краве мляко. Става дума за сирене, разбира се. На испански му казват «кесо де махон», т.е. сирене от махон, главния град на острова. Формата му е правоъгълна с заоблени ъгли и ръбове и е обвито с коричка, която има цвят между бледо-жълто до наситено-оранжево, в зависимост от степента на озряване. Прави се от сурово мляко и има малки дупчици с размера на оризово зърно. От 1985 година насам сиренето има защитено от Европейския съюз географско обозначение, към което през 1998 беше добавена думичката Менорка, за да не се бърка с други подобни продукти, които се произвеждат в континенталната част на Испания. Производството на кесо де махон започва още в античността и един от устоите на животновътството и кулинарното изкуство на острова. Учените смятат, че първите скотовъди са дошли тук преди 4000 години и почти веднага са започнали да преработват млякото в по-траен продукт. Доказателства за това са открити при редица разкопки – парчета от керамични съдове, използвани за съхранение на суровото мляко и съсирването. От по-ново време сведенията са вече по-ясни. Така, например, съществува енциклика, написана през 417 година от местния епископ Северо. В нея той споменава големия брой здрави говеда, отглеждани от хората, както и факта, че жителите на Менорка се хранят с подсирени продукти, направени от млякото на крави и овце. В началото на 11 век арабските хронисти изтъкват, че на острова процъфтява голямо за онова време производство на сирене, вино и риба. Две столетия по-късно тези продукти вече са известни и извън пределите на архипелага, както доказва и хроник от 1282 година. В нея е описано как арагонския крал Педро III при пристигането си в пристанището на Махон получава дарове под формата на няколко глави добитък, яйца, сирене, свинска мас и пресен хляб. От тези писмени източници става ясно, че още тогава местното сирене е било високо ценен продукт, заслужаващ да бъде поднесен на кралската трапеза. През 15 век на Менорка пристигат търговци от тосканския град Лука, натоварени с покупката на големи количества вълна и сирене. Вместо да изчакат завръщането си в Италия, братята Датини продават сиренето още на съседния остров Майорка, където то се слави с много добро име. Стокообменът между двата острова продължава и до днес, а кесо де махон е най-популярното сирене на Майорка. Начинът на производство и днес е почти същия, както преди векове, предаван от поколение на поколение. Запазените малки мандри, пръснати из цяла Менорка, залагат два пъти на ден мляко за съсирване, като преди това суровината минава само през един филтър от целулоза. Първата фаза трае 40 минути, след което сгъстената маса се увива в ленена кърпа и се отсежда и оформя на правоъгълни пити. На следващия етап тези пити се пресоват и потапят в наситен солен разтвор, където остават 48 часа. На финала парчетата се пренасят в специални инсталации за зреене, които приемат сирене и от различни мандри и му осигуряват еднакви условия. Там питите престояват между 150 дни и година и половина и излизат с тегло от 2-3 кила, светло до тъмно жълт цвят и средно до твърда консистенция. Готовото сирене има нежен вкус, не много солен, изрял, но не натрапчив аромат на мляко и нотки на масло и печени лешници. На острова често го поднасят като част от плато с други сирена, а по-зрелите сортове се сервират придружени от зряла круша или грозде. У нас ще намерите кесо де махон в магазините за специалитети, както и в по-добре заредените супермаркети. Срещнете ли го, не го подминавайте!